искам да ви приветствам. Добре дошли в това магично време, коледно. Да е щастлива коледата и 2014 година. От 48 часа съм тук и съвсем импровизирам с моя адаж, Георги Илиев. Се роди тази идея да споделим един миг задушевен, сред малко цвят и да ни подарят абсолютно забравих на български. Благородно и безвъзмездно този джем сешън, който ме вдъхновява лично мен много за картините, които създавам. Все си мисля, че това е като някакъв бисер в този мой роден град, на фона на всичко около нас, което се случва. Много ви благодаря, че дойдохте. Думата има всички музиканти, които ще се включат. Още веднъж добър вечер. Това не е концерт. Първият сет ще бъде съвсем импровизиран като програма, ще бъде абсолютно волна, след което се надяваме да се включи